От тия села нищо не става от тях. Тия са само пияници. Днеска трябва да изкарат 20 лева. Него му трябва 20 лева точно. 20 лева, чият някъде ще прекопат нещо, ще отрежат дръва, ще нацепат, ще вземат 40 лева. И с тия 40 лева ще купат 2 кутии цигари, що пушат. И они пушат скъпи цигари. Они не пушат цигари от 3 лева. Пушат цигари от 6 лева. Разбираш, от скъпите, от 6,50. И отиват у магазина и купуват 4 двулитровки бира. А он ракия си имал дом, защото това са вари. Къде ще дава пари он за ракия? Ти не нормален ли си? Другото, което и купуват от най-ефтиния салам. Най-ефтиния салам там 3-4 лева. Сещи се. Турат го на скарата се пече. Леп. У градината има домати и краставици и чушки. Турат салатата. Сирения от някой комшия са вземале и са го поръсали малко соли от така те. И като мулът, брат ми, за тех е важно музика да има. Ето виж сега това тук каква уредба, че изкара на това на прозорец. И е само пиение и крътение, они жени ги не трябват. Последвай за още.